Днес ще ви покажем какво представляват кабелите за свещи за автомобила. Кабелите за свещи се състоят от проводник, изолация, метални щифтове и капачки. Изолацията е еднослойно или многослойно покритие на проводника и е предназначена да предотвратява изтичането на ток. Предпазва кабела от въздействието на влага, смазочни материали, вредни изпарения, висока температура и механично увреждане. Металните наконечници или щифтовете обезпечават електрическото съединение на кабела с контактите на свещите и бобината. Щифтовете трябва да притежават достатъчна устойчивост на корозия, за да правят добър контакт в процеса на експлоатация. Точно капачките защитават местата за съединяване на проводника с изводите на бобината и запалителните свещи от въздействието на външната среда и предпазват от изтичане на ток. Какви са основните неизправности при кабелите за свещи? Основните неизправности са прекъсване на електрическата верига и изтичане на ток. Прекъсване на веригата се получава обикновено на мястото на съединяване на кабела с другите детайли от запалителната система. Това се получава при откачане на кабела, при лош контакт или при окисляване на проводник. И накрая ще добавим, в процеса на експлоатация на автомобила преди всичко е необходимо кабелите да се поддържат чисти и сухи. Препоръчваме ви периодично да почиствате кабела, капачките, бобината и свещите от полепнали по тях гориво, масло и мърсотия.